hashtag backstage. Zu meine Eli. Ich bin die Damia Kupo. Rebecca und Elena. Elena Alexandrova. Как се чувстваш? Страхотно е. Атмосферата тук е невероятна. Като се огледаш, има много знамена и всичките са български. Не видяхме нито едно литовско знаме. Точно така, наистина. Нашата гидка е най-добрата. Какво ще кажеш за матча? Матча много бързо стават неща. Той направо го размазва. 6-1. Много сме щастливи. Очаквайте още репортажи от нас. Сега ви оставаме, защото започва матча. Чао!